Сладурчета, не се правил дал на видео, ама бях малко зает и сега малко ще се похваля. Така, баба изкара офертичка за 2 апартаментчета в Левски, продажба, много добри офертички. Тук имаме ключета за една продажбичка на булевард Прага. Така, ключовете за апартамент на улица Кричин продаваме, също много добра офертичка, с гаражче. Така, тук една къщичка купихме, така помежду другото. Така, тук даваме под наем едно офисче стрелбище. Така да имаме и за шереник. Така, имаме още едно магазинче, даваме под наем на Попчево в една много яка сграда в Гевгелийски. Така, отделно едно заведенице в Костинброд, така също немах си работа и него го взехме на едно ексклюзивче. Да не пропусна, имам така 2 много хубави парцела, едното за жилищно строителство в Горния окол и другия в промишлената зона на квартал Бенковски. Така че бях малко ангажиран, ама ако и ви имате някое друго имотче, дето да така търсите си брокерче, знаете как да ме намерите. Това е. Чао! Рели, аз най-важно забравих, бе. Така, помежду другото, празниците изкарах и още един парцел в Гърдова глава за жилищно строителство с РЗП около 1000 надземно и още горе-долу толкова подземно. Тъй там изкрахме една офертичката. Пак да кажа, ако си търсите имоти, аз съм човека. Ако търсите продавате, пак аз съм човека. Да, имайте ме предвид. Айде!